храм Свети Александър Невски и започна празнищната служба по повод Рождество Христово. Николета Хаджийска е там. Честита Коледа, Ники! Честита Коледа, колеги! Точно така, преди броени минути тук започна празничното богослужение. То е оглавено от Негово Светейшество, българския патриарх и софийски митрополит Неофит. Много хора са дошли тук, много миряни, които се молят най-вече за здраве. А вчера имаше и празнични богослужения вечерта на тяха Негово Светейшество. Призова всички ние да се молим за лекарите, които денонощно вече почти две години се борят за човешките животи. Всеки, който иска да запали свеща, може да дойде тук. Условието е да спазва противоепидемичните мерки и да е с маски, както сме и ние. Аз приключвам да говоря. Оставам ви с атмосфера от празничното богослужение. Честит празник отново! За кратко в атмосферата на празничната служба, която в момента се провежда в катедралния храм Свети Александър Невски.